Паре самата Владайска река. Е абсолютно суха, аз се качвах сутринта. Там вода не минава. А тук езерцето е нагоре. Ето го езерцето, ето тук. Вижда ли се от тук? Айде да го видим и него. Най-лошото е, че това не се ползва. Това е нещо амортизирано, старо, което никой не му обръща внимание заради това нещо ни няма вода. Какви кранове са къв дебит. И тук ще уби вода, чува се. И това изтича? Да. Е, тук е нещо отвеждане с по-такива. Въобще всички времена някой на някъде е отвеждал вода. Да. И сега... И сега рударци да бича острат. Да. Добре, значи трябва да какво? Трябва да се затвори. Това може още много да се види, обаче трябва много да се ходи. Няма да ходим. А, има още такива? Не, такова езеро друго не видях и аз не знам, аз не познавам район. Аз сутринта съм в движение да мога да намеря причина, защото ми пречислателната станция не се пълни в рударци. Да. И от сутринта до сега намирам тези неща. Ясно. Добре, нека да покажем и предприятието долу. Не го заснех, като се качвахме, да го заснем на връщане, за да видят хората и него. Да. Това се знам предприятията, дали са виновни за това всичко пак? Ами виновни, невинни и там изтича реката, водата. Друг двор не знам, какви си ми говорите с ВИК и ДС няма. Но тук това е гора, която без стопанство не изтича много вода. За сметка на рударци. Добре.